Аз съм Петя Тошкова, кандидат съм за общински съветник от листата на коалиция Да за Димитровград. Приоритети в работата ми в бъдещия общински съвет ще бъдат стимулиране на предприемачеството, създаване на добри условия за привличане на инвеститори с откриване на нови работни места в община Димитровград, разработване на проекти и усвояване на фондове от Европейския съюз, доразвиване на общински пазар, откъдето можем да акумулираме допълнително средства към общинския бюджет за инвестиции и ремонти на обекти в общината, свеждане на информация и работа по текущи проекти и инициативи по оперативни програми. Подкрепете ни, като гласувате за коалиция Да за Димитровград на 23 с бюлетина номер 23.